е TV Box, аз съм Jack 15. Аз съм Снейк. И днес ще направим втори опит на Chicken Invaders. Последния път умряхме. На трето ниво. Да, и беше днес. Да. Беше преди 5 минути. Айде, скипни го. Преди 5 минути. Така, сериозно. И го взе. Как започвам с толкова точки, виж? Защото би първия. Две червени, за пръв път ми се случва. Това е другата страна. Сега ти имаш 3. Другия път ти взимаш. Поча. Метеорити. Кой ли ги обича? Аз. Шударите? Паратрупърс. Не. Ах, на какво съм? Точките са най-важни за мен. За мен е оръжието. С точки може да получиш още животи ракети. А с оръжието можеш да спечелиш точки. С оръжието винаги може да се вземе. Той точките така. Постоянно ти пускат бутчета. Ох, заболяма ръката. Как мислиш, че са измислили играта? Хитлер игра една игра и се депресирал и решил да направи тази. О, да, нашата история с Хитлер. Това кое ниво е? Това е първо ниво. И аз се представям, че ще излядат 2 по 3. Wave 10. Мисля, че съм аз. Не съм. Взе го. Наравно. Поне се научи да... Скипвам. Да. Инвазия. Тук бяхме по-силни последния път. Помниш ли? Да, имахме по-малко животи. Не стигаш ма на точки. Бавно и славно. Не си би пуйката. Не мога. Не стигам. Всички си мислят, че жълтото е най... Тъпо. Прави са. Защо трябва да взимат от оръжието, не като умрем? Взима 50% от него. Ние играем в обета хард. Тъй ли? Има опция за... това? Май да. Си най-добрият играч, който съм виждал. Това е четвъртата ми игра. Плюс-минус. Аз съм стигал до слънцето, ама не съм минал цялата игра. Ма има и други части на Chicken Invaders, с тях съм ги превъртал. Чакайте първица. Едва ли. От Снейк. Не мисля. Отряза. Трязахте. Отряза шанса на тази игра. Чупи си ги. Искам точки. Да, бе, чупи, да теб ще дава мръсната работа.
За мен пък бонуса. Ах ти, Имам малък. 2. Бягай. Так ми стрелях ракетата. Не, пак го взе. Нищо ти. На трето ниво сме имаме само 2. Yes. Оп. Първият ни опит беше най-добър, помниш ли? Да, и тогава нещо се оказа, че не снимаме. Че ние не искахме. Така ли? Удявам. Сега и метеорити, ако има. Няма да ги издържим. Не май. Взе го. Да, ти искаш и двете. Нещо такова. Не си ли малко нахаля? Не знам. Не знаеш за какво говоря, нали? Между другото, честита бъдни вечер. Да, е на теб. Не на тебе, на V-Box. Аз пък те поздравям тебе. Ами, Въпреки, че днес мерси. мислех, че сме 23-ти. да бе, помпи. Убивай ги. Ма ги убил. Обичаш ли кокошки? Не. Ужасяват. Дойде си при мен. Ужасяват ма кокошки. Преди не са ли казваше капитан Кокошка? Не. Да бе, ти имаш силно оръжие. Не е ли твоето по-силното? Да! О, пак обърках кой съм. Shit. Ужас! Получих май живот си нещо. О, да, гледайте оръжие. Просто уникално. Той мисля, че е най-слабото, което може да вземеш. Нищо ще се стане с него. О, боже. Аз искам да взема бонуса, че... Аз искам бонуса, дай ми бонуса. Имам 3! Ти имаш 4! Да, ма виж с какво съм. Поне убити няма. Не! Сега сме наравно. Не сме. Дай. Yes! Минахме си рекорда! На Сатурн сме! Вземи го. Взех пуйка. Така е по-добре. То тук изникват. Ние май умряхме на това. Не метеоритите. Аз обрах тука. Вземи пуйката. Бий ги по-бързо. Слабото оръжие съм по-силен. Ти попиш като за световно. Не мога да различа колко съм взел. 5-6. Такива. Трябва ракети, да си ли нагъл. О. Моча, това не е хубаво. При тебе ти е странично. Ти си силен в пряката атака. Тъй ли? Аз съм силен за много хора. Виж, аз много време ми трябва да вбия такива. Не. Не. И това никой не успя. Никой не успя да го вземе. Що не го взе? Ти що не го взе? Така. А това? И това не го взе. Аз съм на ракета. Да не повярвам. Или ти спечели точки, нямаш място и затова даде на мене. Няма такова нещо.
Оръжието ми създава много шум, гледай. Като вижда звезди, бъде, аз съм. Аз съм със слабо оръжие. Да, ти си с 5 вече. Повече. Аз съм на 4 все още. Това Давай, бъдещето сега ще ще вземем заведе. бонуса. Твое. Аааа! Настигнах те. Стреляй му ракета, че не мога. Аз! О, гледай това оръжие. Юпитер ли сме? На Джупитер сме. Юпитер. Супер. Оха! Гледай това. Това оръжие го мразих, стана ми любимото. Това пак ли? Да. Поне се различаваме с това. Slow kill. Айде, двамата на едно, че ти си централна атака си добър. Да свърши. Свърши. Следващата... Коя планета е следващата? На коя бяхме? Метеоритите е следващата. Повече са начи нивата, не са 10. Или колкото беше казал. Да! Щом- Ние не броях. Не брояхме метеоритите. Те са планета. Нищо не каза в момента. Зависи го. Аз не мога повече от това. Не се знае, мисля, че- купи. Мисля, че съм на макс. Заби луката. Това не става ли с всяко ниво по-голямо? Ти дясно сама вече ги вземаш, що... Не знам на макс ли съм. За макс е доста слабо това нещо. Давай, ти си по ракетите. Убих 2. Давай, вземи го ти. Любимото ни ниво! О, най-ужасното. До тук сме стигали. По-нататък не. Един път май го минахме. Или не. Не. Давай, давай. Тук що са... Много си зле. Изкъпи 2. Умря веднъж и се отпусна. Yes. Това тук в средата. Изстрелвай ракетата. Поне ги унищожихме. Гепи. Умряхме на същото ниво. И това беше всичко от нас. Другия път ще стигнем... По-нататък. Да. Добре. Може пък да стане.